Казвам се Елена и много искам нещата да се променят в България, най-вече, защото от години слушаме едно и също нещо, а нещата не се случват така, както би искал всеки един българин. Затова съм тук, за да се настане промяната и наистина да живееме прекрасно, чудесно, без нерви, без да излизаме всеки път да стъчкуваме и да ги принуждаваме да правят това, което иска народа. И много съжалявам, че в парламента влезнаха хора, които нямат нито морал, нито някаква отговорност, и дайте вече да не ги избираме тези хора вече. Просто искаме наистина хора, които мислят, милеят за родината си и желаят нещата да се променят положителна насока. Благодаря. Ами мечтая за истина България, в която да нещата да се случват без да има тези протести, да има да сме щастливи, да нямаме проблеми, нали, които да се касаят от политическа гледна точка и съответно да се радваме на живота, да искаме да останем да живееме тук, така както аз и моите деца.